Презенти на входа гимназист и пано. Отдръж сега кревата плотна работа. Има ли значение шампионите си двамата? Нема дръжка, отмисли в главата си чорба. Видех прашки, учители да се затвора. На такова барабанче да отстискам аз не мога. Животно съм, имам нужда от разходка. С тебе бих еректирал на скъл, а тя жела още водка. Некой път нема си опасиш дупата. No connection, чак фрешта, шак фрешката. На устата ми да бъде смешката. Това е тежката, яко не човешката. Луваш пешевица. Много штука в страна, хора креталина. Сори бонди, ще ти пратим рози.